Здравейте, аз съм Шао Хекс и добре дошли в следващия епизод на Brawl Stars. Преди да започнем, искам да ви благодаря за цялата подкрепа на предният епизод, който събра цели 7600 лайка и 1000 коментара. В знак на благодарност, днешният епизод ще бъде малко по-дълъг. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутончето и се абонирайте, като си включите камбанката, за да ме следите всеки ден. Започвам първата игра с Джеси. Абе, и приятел! Охо, тук става бой. Трябва да се намеся. Ето така. Слагаме една машинка в храста. Този е мъртъв. Време да убием и това, приятелче. Един удар само. Ох, гадната му машинка ще ме убие. Бой! Хи-хи-хи-хи! Пускам си машинката в храста, за да ме пази. Оу. Леле, този е с 11 пауъръпа. Бой, бой! А така, как го убих само? Леле, ами този? Има ли как да го убия? Добре, робота е на моя страна. Бой, роботе! Помогни ми! А така! Yes! Yes! Започваме с чудесна победа. А сега се прехвърлям към Барли. Какъв е този миньон за бога? Той трябва да умре. Умрете! Мъртъв е. Окей. Той иска да ги вземе. Иска да ги вземе, обаче ще му излезе много скъпо. Защото аз взех живота му. Къде са останалите? О, не, робота! Чакайте да се отдалеча максимално. Ей, тук имаше един. Ето го. Леле, заби ми контролера, какво става? Умри, приятелю. Умри. Хайде. Абе, не по мен, бе. Би по тос. А, така. Аз ще го убия. Аз. Готов е. Време е да убием и този. Не. Сега роботът обаче мене притиска. Така, хайде! Yes! Втора победа, която беше малко по-трудничка. Нека направим и една игра с Поко. В този храст се крие Барли. Приятелче! Ох, как те убих! Ама и ти беше накосан да ме убиеш. О, тук това буре бие по роботчето. Не искам да му го давам. Ела. Ела, приятелче, супер. Ох. Чакайте, че доста по-изядох. Нека се регенне малко. И ще се обърна да бие по робота. Охо, той си намери нова цел. Супер. А така. Прекрасно. Убих робота, вземам пауъръпите и бързо да бягам от тази машинка. Това Джеси мога да го схрускам направо. Ела, Джеси, ела. Мъртва е. Този с ракетите. О, пропусна ме. Хил, убих и този. Не мога да вземам пауъръпа, защото робота е там. Между другото, батериите на джойстика мисля, че са... Охо, останах едно в едно. Леле. Кой последният оцелял? Леле, този! Добре, бой, бой, хайде! А, робота го уби! Я да пробваме моята приятелка Нита какво може. Бяга от тука, бе! Бягай, бе! И, камелеон мръсен! Така, този сега сваля роботчето. Аз ще го преследвам. И... Ето, тук сега ще започна да го бия. Да му нанася малко щетички. Супер! Нека пусна мечката да ми помогне. Готово! Един удар и умря. Да взема тези пауъръпи. И мисля, че доста се нацепих. О, не. Той тръгна към мен. Лошо. Сега поне съм по-силен и мога да го убия бързо.
Проблема е, че започнаха да ме дебнат и мен да убият. Видяхте ли го това буренце къде се криеше? Ела тука бе! Ела бе! Ще умреш! Мъртъв си! Само че не мисля, че мен някой ще успее да ме убие. Охо! Пускам мечо! Ой, той пусна мечо. Така, ела боксьорче! Ела, няма къде да ходиш. А така. Мъртъв си. 16 power up-а с 2 обара. Бум, бум, бум. Ей, добре, 3. Малко не го оцелих. И последната игра на този гейм мод ще бъде с Colt. Охо, тук стана бой. И двамата ще умрат, гледайте сега само. Така, този е мъртъв и този... Ах ти гадно, Шели. Ей, сега робота ще ти разкаже играта. Гледайте. Бум, бум. Ляв, десен, ляв, десен. Ама този колко е зле само. Така. И гледайте какво стана. Убих всички. Шели. Сладко Шели. Няма да ми си измъкнеш. Останах едно в едно с някой. Не знам обаче кой е той. Аха, ето там горе. Добре, бързо ще го убия. Не пропуснах гусулата, но нищо. Препляскахме го. Следващият гейм мод, на който ще играем, е Game Grab и ще играя с Poco. Бой по този! Браво, Шели! Тук имаме обаче още едно Шели, което не е от нашия отбор. Хайде, момиче, изкочи от този храст, какво чакаш? А така, най-накрая. Почти събрахме необходимите гемове. Ох, този го пръснах. Айде и Шели, айде и теб. Супер. Само един гем ни трябва. Ето го, вземам го. И е време да спечелим. Най-обичам да се крия на този мод. Леле, мале, чакайте, че този с тези откачащи топки щеше да му убие за малко. Бой! Добре, мъртве. Хайде наново. Чакайте да се хилнем. Този път Шелито е с гемовете. Ела тука бе, ела тука ще те пръсна бе. Ела бе, няма да бягаш, а така. Моля ви се, не умирайте. 3, 2, 1. Браво, момчета, спечелихме. Ууу, аз дори съм стар плеер. Следващият гейм мод, на който ще играем, е Bounty. Нека видим как ще се справим тук. Охо, и от другият отбор има Colt, който вече го пръснаха. Ела тука, ела тука, браво. Взех един и аз. Имат и Джеси, което значи, че ще има машинки. Бой! Ама малко и мене ме ступаха. Джеси, ела тука сладка Джеси, готова си. Оп, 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 оп. Бой, бой, то Джесито не играе. Супер, ще ни трупа убийства. Така. Айде по този боксьор, да го ступаме и него. Стига де, тъкво направих повече звездички. Дайте по Colt или по боксьорчето. Айде по боксьора. Удри! Тука направих две убийства. Мой си! Готов си. Айде, Джеси! И убихаме! Все пак спечелихме и отново съм стар плеер. Време да подсъкаме малко футбол. Хайде! Поехме топката. Можем ли да отбележим гол? Бой по този, олеле, има имюн. И така, повеждаме в резултата. Хю! Леле, не успях да ги спася. Или поне единят. Приятелю, дръж се! Ще живееш! Олеле, този какво си помисли, че ще направи, бе? Вземи топката, а сега умри. Олеле, не, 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 оставим, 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 аз имам хил, ти нямаш. Ха-ха, мъртъв си. Този какво прави с топката? Не знам, но аз ще я взема. И сега тръгвам. Залъгващи движения, финтове. Минавам от сам и отбелязвам решаващият гол. Честите ни победа, момчета.
Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!